Здравейте, това е първа част от видеоприложенията, в която ще ви запозная и ще ви демонстрирам инсталиране и конфигуриране на Windows Server 2012 R2. Като цяло за виртуализация ще използвам VirtualBox Extension Pack. Като изискванията, които имам към машините са процесор 2,3 ГГц, RAM памет минимално 1024, дисково пространство, което ще бъде 38 ГБ VHD, динамичен вариант и мрежов адаптер вътрешен, който ще бъде към Unibit. Като за начало ще започнем с създаването на виртуалната машина. След като натиснем нова машина, трябва да зададем нашето име за виртуалната ни машина. В случая съм избрал да бъде DNS и ще бъде с име DC01. Разбира се, трябва да зададем типът на операционна система, тя ще бъде Microsoft и тъй като съм избрал Windows 2012 R2, разбира се, трябва да изберем Windows 2012, която е 64-битова платформа. След това трябва да изберем нашата RAM памет, както бях казал, 1024. Дисковото пространство ще създадем виртуален диск VHD, който ще бъде динамичен. Разликата между динамичния е това, че виртуалният диск ще използва мястото на вашия физически твърд диск само когато се запълни. При фиксирания пък може да отнеме повече време при създаването, но пък той взема веднага това пространство, което съм задал. Не е голяма разликата. 38 ГБ. Сейваме по подразбиране. И това е нашата нова машинка. Това, което виждаме в момента е основните ни характеристики на машината, като с каква е системата, екрана, сториджа, звук, мрежа, както преди малко казах, се трябва да допълним някои настройки. Настройките може да се конфигурират от тук или директно когато цъкнете на една от определените желани. Разбира се, първото нещо, което трябва да направим е да сложим мрежата, която сме решили. В случая тя ще бъде вътрешна мрежа, която ще бъде Unibit. Единствено нашия DHCP сервер ще има достъп и до външната мрежа, външната глобална мрежа и чрез нея и всички останали сървъри и клиенти ще имат достъп до интернет. Следващото нещо, което трябва да направим, разбира се, е да добавим нашата операционна система. Така. Вече заредихме операционната система Windows Server 2012 R2 и това, което следва да направим е да стартираме инсталирането на операционната ни система. В тази част ще ви запозная с основните стъпки и начин на инсталация на Windows Server. Това, което виждаме в момента е зареждането на bootloader. Нещото, което описах по-рано в магистърската теза е, че има два варианта, Core версия и GUI версия, като Core версията е просто един shell, от който може да управлявате вашия сервер, който е изключително удобен в Windows серверите, но със щастие е завършен в 2012 R2, тъй като в 2008 версията на серверите не всички роли и фичери работеха. Това, което ни дава също като възможност е да настроим нашия сервер
под GUI версията, което е с графична среда, и след това да я премахнем графичната среда и да се върнем на GUI версията, тъй като на Core версията, тъй като на нас не ни трябват допълнително натоварване на сервера, той просто трябва да работи и да се поддържа, което може да стане чрез отдалечена връзка. Това, което виждаме в момента, първите стъпки е да введем език, тайм. За мен те не са толкова важни в момента, аз ги оставям по дефолт. Нещо, което е много удобно в Windows като цяло в последно време, че всичко се склонява само до един бутон Install. Едно време имаше по-дълга процедура. Трябваше да се въвеждат и драйвери и много. Нещо, което е в 2012 R2, че тя е само за 64-битова платформа. Да, може би не се изразих много правилно, но едно време бутона, който видяхме по-рано за инсталация, беше трябваше да се премине първо през конфигурация на клавиатура, на мишки и други, но с течение на времето се е развил тази процедура и тя се променя в този бутон, който улеснява всичко толкова лесно. Това, което споменах за GUI версията е точно това, което виждаме в момента. Data Center и стандарт са типът операционна система. Няма голяма разлика. Data Center е за много по-голями мощни сървъри, като почти няма ограничения в хардуерната част, докато стандарта си е просто по-леката версия. Няма голяма разлика, но в случая, тъй като с демонстрацията съм си сел Data Center, GUI версия, разбира се. Core версията няма как да успя да ви демонстрирам това, което искам да кажа, но после ще ви покажа начина, по който действа и Core версията. Така. Разбира се, трябва да приемем лиценза, който имаме към Microsoft. На нас ни е необходимо да изберем Custom инсталиране на Windows. Няма нужда да преапгрейдваме. Преапгрейдването може би става с еднакви платформи и ако е 64-битова Windows 7, трябва задължително и 8-та версия 8.1 или 8 да бъде също 64-битова платформа, също се отнася и за сървърите. В момента имаме един диск, може да го разделим като натиснем меню, да го форматираме, да го разделим на няколко диска, но в случая това не е необходимо, затова просто продължаваме да казваме, че това е нашия диск, че няма да го разделяме. И продължаваме с инсталацията, което трябва да натиснем бутона Next. Другото, което виждаме, това са един partition, който си го отделя самата система. Тук се съдържа нашите системни файлове на операционната система. Той не е видим в графичната среда по начин, по който се виждат другите партишени. И това, което трябва да направим, просто да натиснем Next. И виждате сами, тук вече колекционира информацията и започва да инсталира нашия Windows. Инсталирането ще бъде малко по-бавно, затова мисля да се видим след малко, когато вече приключва, за да ви покажа останалата част от инсталацията и точно как привършва инсталацията и какво ни предлага Server Manager, с който ще работим изключително много. В Windows Server като цяло. Той е много удобен, предлага ни цялата функционалност. Това е един контролен панел, който в графичната среда и като цяло ни помага изключително много за управлението на сървърите под Windows. Здравейте отново, вече инсталацията е към своя край. Това, което предстои е след като се инсталира да се рестартира няколко пъти операционната система, докато се настрои сама. Това ще отнеме малко време и сега ще видите точно как ще се получат нещата. Ето виждате, в момента се почва стартирането, тъй като няма да го чакаме, просто ще рестартирам компютъра. Това, което ще направя, ще премахна
устройството, което вече е инсталационното ISO. На нас това не ни трябва, затова го махам. Това, което чакам в момента да заради операционната система и да се занастрои сама. Като ще последва още едно, мисля, че рестартиране на операционната система. И след това ще преминем към следващата част, която задължително ще ни поиска парола администраторска. Ето виждате отново, тя се рестартира. В момента операционната система се подготвя. Виждате, че дори с 1024 RAM това е изключително достатъчно. Това е рестартът, за който се споменаваше по-рано. След като се конфигурира, той се рестартира и вече преминаваме към стартовата част. Ето и правото, за което се изисква. Ще ви дадем най-стандартната, която същата. Проверяваме дали е еднаква. Идеално. Продължаваме напред. И това, което се финализират, са последните настройки и приключването на инсталацията на нашата операционна система. Windows Server 2012 R2, който като предстои да видим десктопа и разбира се прозорецът, който винаги се стартира, Server Manager. Той е главният инструмент, всъщност, с който ще работим, като той ни показва обща информация за това какво е състоянието на локалната ни машина. Дава ни също информация за локалния ни сервер, за всички сервери, които са конектнати към него и разбира се за инсталирането на роли фичери. Така, ето последната стъпка след инсталацията. Персонализира настройките и стартира нашата операционна система. Това е нашата Windows Server операционна система. Това, което ще се стартира сега, за начало е инструментът Server Manager. Ето го и нашият Server Manager инструмент. Това, което за начало, както казах, което ни предлага е дашборд, което всъщност показва и дава възможност да инсталираме роли и фичери, да добавим други сервери, които да менажираме и да управляваме, или да създаваме група от сервери. Local server е състоянието, което е на нашата локална машина, името на компютъра, групата, към която сме, или домейна, към който сме се присъединили, firewall, допълнителни настройки, какво е състоянието на машините ни, каква операционната система, RAM, процесор, общо взето всичко необходимо за нашия локален сервер и минимални настройки, които да конфигурираме. Разбира се, всички сервери, това са освен локални сервери, които сме добавили към
към този сервер да менажираме, но в случая ние имаме само този, защото само това е нашия локален сервер, нямаме други присъединени. Много удобно е в 2.12 R2 вече. Като цяло има много добри инструменти, които са, примерно, знамецата, когато имаме някаква нова инсталирана роля или фичър, няма нужда вече да се рестартира, просто тук ни позволява вече да я виждаме и да се рефрешва. Менеджер като бързо меню за добавяне на роли, добавяне на сервери, Tools, където съдържа всичките ни наши фичъри и инструменти, с които да управляваме и да менажираме сервера. Zoom View, Task Manager, абсолютно удобен инструмент, който освен че се стартира сам, ако не го намерим или желаем да го отворим, той се намира с PowerShell, като двата инструмента по подразбиране в навигационното ни меню. Това беше от мен за първата част. Ще се видим за втората, където ще инсталираме роли, ще конфигурираме статичното IP, статичните настройки на нашия сервер и да продължим напред.